Начало. Здравейте. Това е моята асистентка. Цвети. Мини от другата страна, да не криеш нашето знаме. Дай ми декларацията. Не е тази, другата. Понеже BTV ми даде право на отговор в рамките на 1 минута и 20 секунди, след като говори за мен няколко дни, аз ще направя следното изявление. BTV винаги е била най-обективната телевизия, винаги е била политически най-точна и коректна. Никой никога не е казал на някой кой да гостува и кой да не гостува. Никога, ама никога, повтарям, never, никогда, не се е обаждал някой политик да каже какво иска, коя новина, коя подред да е, да е има ли въобще или да я няма. Нещо повече. Аз никога не съм работил в BTV. 13 години в най-успешните им предавания. Слави Трифонов никога не е издигал госпожа Миглена Кунева за кандидат-президент в студиото на BTV. И никога не е издигал кандидат за народен представител в неговото студио също така. Моите продуценти и комиците никога не са правили турнета на БСП, ГЕРБ и Росен Плевнелиев. Ако случайно допускам грешка за турнетата поради моята старост, то твърдя и ви казвам истината и само истината, че тези турнета са били винаги абсолютно безплатни. Кълнави се, 1 лев не са взели. Освен това, заедно с моя лидер Николай Бареков, поемаме вината за самия преход. Ние сме виновни, че българският народ стана богат и щастлив, а политиците бедни и нещастни. Освен това, поемаме вината за убийството на президента Кенеди. Защото аз съм роден не през 1970 година, а през 1960 година, тогава бях на 3 години, закарахаме до Америка и аз извърших това гнусно злодеяние. И накрая, най-накрая, ще ви кажа кой назначи Делян Пеевски. Аз го назначих. По съвет на моя съратник Цветан Цветанов, но за това ни оказа натиск певеца Веселин Маринов. Имам записи за всичко, но още не са ми ги дали. Благодаря ви. Бог да пази България. I'll be back. Бареков обикаля държавата, а ние с Цвети оставаме сами.